Редовните заседания тази седмица обаче бяха белязани с един като че ли основен скандал, и то е трябвали депутатите да влизат с зелен сертификат в сградата на Народното събрание. Дебатите бяха бурни, за и против. За сега по-скоро решението е против, но защо и до кога така? Ще коментираме с Асен Балтов от ГЕРБ и Александър Симидчиев от Демократична България. Здравейте на двамата. Добро утро. Първо да изясним позициите. Вход в парламента с сертификат, да или не? Ами, вижте, нашата позиция, за съжаление, мога да кажа, че не беше възприета от останалите членове на парламентарния. Вашата позиция, да, да кажем на зрителите. Да, така беше. И ние опитахме се да покажем, че народният представител по нищо не се различава от един обикновен гражданин. И лично на мене ми е много болно, защото знам какво се случи в болниците. Бяхте свидетели, примерно цитирам Пирогова, защото все пак знаете колко години работих в тази болница. Пирогов, в момента, в който се въведе зеления сертификат, на другия ден всички трябваше, които нямат зелен сертификат, т.е. не са ваксинирани, трябваше да се наредят на опашки, за да бъдат тествани. И тези хора, за да работят, за да ги пуснат да работят, от тях се изискват едни неща. Всъщност, какво се оказва, че народните представители са богоизбрани и те не трябва да спазват същите правила. Разбрахме вашата това теза. Това беше в началото. Доктор Симидчиев, вашата теза, да или не, народните представители да влизат в Народното събрание с зелен сертификат? Тезата ми винаги е била да, и това, което направихме, е да следваме тази теза. Проблема, който възникна, е защото документално това, което беше предложено, е лицата, които нямат сертификат, да могат да работят дистанционно. Това беше предложението на ГЕРБ и срещу това гласувахме против. А самите ние внесахме предложение да се въведе зеленият сертификат, защото парламента, според заповедта на министъра, е изключен от обхвата на заведения, които трябва да бъдат посещавани с зелен сертификат. Ние искаме това да бъде въведено доброволно от самите депутати да гласуват за това да има противоепидемични мерки и в парламента. Така, вие гласувахте да, вие гласувахте с въздържал. Сега обаче да видим каква е ситуацията в Брюксел, преди да продължим разговора ни в студиото. Оттам включваме Антоанета Николова, която ще ни каже какво се случва в европейските институции. Изисква ли се там зелен сертификат, препоръчителен ли е той, задължителен ли е, Тони, към теб. Здравейте, ми от седмици наред в Европейския парламент не може да се влезе без зелен сертификат. Нещо повече, следващата седмица ще се проведе среща на върха с европейските лидери и другите институции, като Европейския съвет, например, отиват още по-далеч. Те искат освен сертификат и съвсем пресен PCR тест, дори не е бързи антигенен тест, което значи, че тенденцията е такава, че без сертификат не може да се влезе не само в заведенията, както е в Брюксел, но и в всички институции. Белгийските власти дори смятат зеления сертификат да се издава само ако човек е преболедувал и се излекувал от COVID или е вакциниран, тъй че тенденцията е рестрикциите да бъдат все по-строги. Антоанета Николова, благодаря ти за тази информация. Много важно уточнение. В европейските институции задължителен зелен сертификат, че дори PCR тест, ако човек иска да влезе вътре. Защо обаче депутатите на този етап не подкрепят вашата идея, професор Балтов? Ами вижте, аз съм много озадачен, примерно, защото в уводното си слово господин Петков от Продължаваме промяната каза, че ние трябва да вложим нов смисъл в думата народен представител. Искам да видя какъв е този нов смисъл, който влагате в думата народен представител. Факт, че видяхте какво се случи. Три дена ние се опитваме да говорим нормално и винаги някой казва, не, това не трябва да стане по този начин. Примерно, защото най-вероятно, защото ГЕРБ го предложиха, а не го предложи някой друг. Някой от аргументи... Другото, което ми направи впечатление, че Тошко Йорданов едва ли не се излезе на трибуната и се скара на колегите от Да България, защото виждате ли, първоначално те смятаха, че е по-добре да подкрепят едно такова решение. След това, разбира се, въздържаха, но той им се скара от трибуната, че виждате ли, вие разваляте коалицията, защото искате да гласувате и да подкрепите предложението на ГЕРБ. Що се отнася до зеления сертификат, знаете, че първият път, когато го коментирахме, беше пак в това студио с професор Михайлов, когато буквално за 24 часа той беше въведен в България от служебния здравен министър Стойчо Кацаров. Нещо, което ние казахме, че абсолютно трудно обяснимо и няма логика, когато имаш 20 до 25%
които са вакцинирани, и изведнъж да наложиш това нещо на всички. Ама те все още са 20-25%, но пък вие предлагате сега разширяване на обхвата на зеления сертификат. Това не си ли противоречи? Не, не си противоречи. Не си противоречи, ще ви кажа защо. Защото ако искаме народния представител да бъде за пример и все пак да даваме някакъв пример, вакцинирахме се и двамата сме се вакцинирали публично, показали сме, че дори имаме трета доза, бустерна доза, с която показваме, че смятаме, че истината е в науката и че това трябва да направят всички нормални хора. И въпреки това има хора, които са плоскоземци. Е, това е истината. Доктор Симичев, това, което каза професор Балтов, съгласни ли сте с него, че предложението не е подкрепено не защото то не е добро, а защото идва от ГЕРБ? Тоест, политическо ли е решението дали народните представители трябва да дадат пример или по-скоро е предложение в името на здравето на хората? Категорично, нека кажем едно. До момента в парламента не е гласувано за или против зелен сертификат. Никога не е имало такъв въпрос да бъде поставен. Това, което се гласува в парламента, беше за дистанционно участие на парламентаристите, ако нямат зелен сертификат. Срещу това ние гласувахме, защото това би дало допълнителни права на хората, които нямат зелен сертификат, т.е. те да могат да работят дистанционно, докато тези с зелен сертификат да трябва да присъстват в парламента. Да се гласува за или против зелен сертификат изисква решение за зелен сертификат, такова каквото ние сме входирали в деловодството на парламента и по него ще трябва да се гласува. До момента не е имало гласуване за или против зелен сертификат. А знаете ли дали ще има подкрепа в коалицията, която се очаква, която вчера беше искрено подписана се надявам, за зеления сертификат? Искрено се надявам не да бъде политическо решението, а да бъде медицински и научно обосновано решението и подкрепата, защото тук не става въпрос за политически въпрос. Тук става въпрос за противоепидемичен въпрос. В една зала в парламента се събират 240 човека на малко разстояние. Самата зала е над 300 квадратни метра. Нещо, което в заповедта на министъра за други институции изисква да има зелен сертификат. Тоест всички условия са спазени. Просто заповедта на министъра изключва парламента от своето действие и затова не може да бъде прилаган зеленият сертификат в парламента, защото заповедта на министъра я изключва. Това, което искаме да направим, да гласуваме депутатите да доброволно да се съгласят, че трябва да влизаме в парламента с зелен сертификат. И това нещо сме го входирали още в петък, за да може да гласуваме конкретно по тази точка, а не за дистанционно участие. Разбрах ви. Ако трябва има нещо обаче, което в това аз четох проекта и смятам, че има неща, които са доста популистки. Какво, например? Смисъл такъв, че едва ли не... Те са един вид да направят едва ли не народния представител да е по-върховен от другите, да не чака на опашка, тестовете да бъдат платени от държавата, администрацията да се тестува безплатно, нещо, което не се случва в никое едно друго учреждение. Виждате, че навсякъде хараме хората да си плащат. Правят се по 38 000 теста, дори вчера са направени 38 000 теста. Повече от тях са бързи антигенни тестове. Едва ли 30 хиляди от тях са били безплатни. Според мен повече от тях са си ги платили хората, така че и това не е точно както сте го предложили. И може би там ще има сериозна дискусия, но когато в момента обществото е разделено и ние виждаме, че това, че всичко се вкарва в този зелен сертификат. Зеления сертификат, ако трябва да бъдем откровени и с доктор Симичиев, аз лично смятам, че много беше важно вакцинацията. И това трябваше да наблегнем върху това. Да, затова всъщност, какво стана? Стойчо Кацаров вкара зеления сертификат и на нас всички ни се вмени, че виждате ли, ние трябва да всички да защитаваме зеления сертификат, защото зеления сертификат било бъдещето. Зеления сертификат, ние си спомняте много добре в началото, че той беше вкаран като вакцинационен сертификат. Нали така? Да, допускам, че по темата за вакцинациите сте на едно и също мнение. Абсолютно. Но доктор Симичев, приемате ли пък упреците на професор Балтов, че и във вашия законопроект народният представител е изведен пред всички останали? Не. С бързо минаване по опашки, както каза професор Балтов, с безплатни тестове, редно ли е? Аз да плащам, пък депутатите не. Не, безплатните тестове са за абсолютно всички, които влизат в парламента и са под този режим, защото в момента всеки, който бива допускан до парламента,
реално, ако се въведе зелен сертификат, ще трябва да предостави зелен сертификат. И ако има нужда от тестове, това значи част от хората, които не са депутати, да трябва да плащат. Т.е. това би въвело допълнително финансово ограничение за достъп до парламента. Това беше основанието да бъде сложена тази точка там, защото от парламентарната трибуна практически всички парламентарни групи без Възраждане обявиха, че целите парламентарни групи имат зелени сертификати. Т.е. на практика това не е съотносимо към нито един от сега съществуващите парламентарни групи, изключая групата на Възраждане. Така че това нещо е въведено там, за да не въвежда допълнително финансово бреме на хората, които трябва да посещават парламента, да няма финансова дискриминация. Добре, ама защо има финансово бреме за всички останали хора, докато един депутат със заплата 5000 лева пък не може да се натовари финансово с 20 лева един тест? Не става въпрос за депутатите. И пак казвам, това нещо е въведено там, за да не дискриминира хората, които да имат достъп до парламента. Ако това нещо се прецени, че въвежда допълнителни правила за депутатите, няма никакъв проблем това да отпадне. Ние не искахме да има финансова дискриминация на хората, които влизат в парламента. Това включва абсолютно всички. Администрация, журналисти, точно така. Професор Балтов, обаче, нещо, което е много важно. Ще допълните след малко, тъй като ние говорим, че действително това е нещо, което ще спре евентуалното разпространение на коронавируса, ако той попадне в пленарната зала, така както се надяваме да го спира и на другите места, където в момента зеления сертификат е задължително. Но вие от ГЕРБ вчера, защото не ви подкрепиха, решихте да предложите зеления сертификат да отпадне за всички. Това не да отпадне. Ние искаме да се възложи на министъра на здравеопазването, надявам се на новия министър на здравеопазването, да вземе той решение как да подходи. Защото това не е единствената обществена сграда, където в момента се влиза по този начин. И ако трябва да говорим за така наречената безопасна среда, която се опитваме да създадем дори в момента при учениците, виждате там какъв скандал се разгаря. И най-вероятно този скандал ще продължи по същия начин да се разгаря, ако това продължи да се прави и в парламент. Защото така наречената безопасна среда с ползването на хиляди и милиони тестове за учениците, които не доказаха нищо, защото имаме под 0,05% положителни случаи, доказани с тези щадящи антигенни тестове, също ще се получи и в парламента. Аз лично смятам, че ако наистина... Но вие настоявате за отмяна на зелен сертификат. Ами да, в този му вид този зелен сертификат не прави нищо. Е, добре, абсолютно да вие нищо. Преди два дни предлагате да бъде въведен и за депутатите, сега пък искате ами да отпадне защото, и за всички. Защото виждаме какъв е отпора от всички. Всички в момента не го искат, а същевременно... ГЕРБ не са предлагали въвеждане на зелен сертификат. Те предложиха той да бъде включен в обхвата на тези, които са изключени от нуждата да присъстват. Да, защото тези хора им се даваше възможност да не си правят, както е в момента, нали, постоянно PCR тестове, а да могат да работят от онлайн среда. Обаче, видяхме, че много от тези хора, които са против, слагат си маските и влизат в магазините и пазаруват с маски. Тоест, а в парламента седат без маски. Да. Сега, няколко други теми имаме, които са важни, пък времето ни напредва. Доктор Симичев, идеята на Стойчо Кацаров за болница Лозен, за сливането и с педиатрията, подкрепяте ли я, да или не, ако може съвсем накратко да кажете? Съвсем накратко, тя е направена без анализ на нуждите и без реални оценки, които на въздействието, какво би станало при подобно нещо. Болница Лозенец е университетска болница, т.е. тя е част от Софийският университет. Така че такова решение трябва да бъде направено след анализ на нуждите и след допитване до академичната общност. Нещо, което не беше направено за момента. Категорично съм на мнение, че това трябва да се отмени максимално бързо, още може би с влизането на новия министър в правомощията му. Той трябва да отмени това нещо, защото това беше поредната глупост на Стойчо Кацаров. Единствено обаче е важно да се знае, че детска болница наистина трябва да има. Това е различно. Това е съвсем различно. Не може колегите да бъдат поставени едва ли не в последната минута. Някой решава, че айде аз ще си завърша мандата, като виждате ли направи тази глупост. Ама нито е питал някой, нито Министерския съвет му разрешил. Опитал се веднъж да го вкара в Министерския съвет. Било е категорично отказано. Значи той има все пак началници в този Министерски съвет. Разбрахме. Министър-председател, президент. Вие заговорихте обаче за името на новия здравен министър. Спряга се професор Асена Сербезова. Според вас тя е добър вариант ли? Асена Сербезова е човек, който има и административен опит. Тя беше на Изпълнителната агенция по лекарствата. Тя има и опит с неправителствения сектор като председател на фармацевтичния съюз. Тя е и преподавател, т.е. тя има доста богат опит. Аз лично съм човек, който винаги е давал кредит на доверие и съм разчитал, че хората ще докажат чрез действията си това, което могат да направят. Така че за мен тя е човек, който предстои да докаже своята...
Професор Балто, ще укрупни въпроса за вас. Познаваме ГЕРБ ще даде лично, ли кредит на... Познаваме да, лично, говоря лично от мое име, mm-hmm. защото аз все пак знаете, че съм и лекар. Смятам, че тя е един добър професионалист. Много е важно обаче с какъв екип ще се обгради, кой ще бъде заместник министър. Ще следим защото, това. Защото тя реално няма опит в болничното здравеопазване. В момента най-големият проблем е един от проблемите всъщност болниците, а другия проблем е общественото здраве в светлината на коронакризата. Професор Балто, ще дадете ли обаче ГЕРБ кредит на доверие на новата власт? Коалиционното споразумение беше подписано в понеделник. Как ще гласуват? Вижте, значи ние не можем да дадем подкрепа за едно коалиционно правителство, на което ние сме опозицията. Най-вероятно ще гласуваме против. И последен въпрос за вас, доктор Симичиев. Видяхме една снимка на Владислав Панев от Демократична България, заедно с Делян Пеевски. След това той се оттегли от зампредседателското място и говоря за Владислав Панев. Какъв е вашият коментар и за снимката, и за решението на вашия съпартиец? Снимката по начина, по който той описа получаването и е на практика случайно минаване на един човек покрай друг. Факт е, че в медиите се повдигна голям скандал и Влади Панев... Защото той сам си я публикува. Точно така. И на базата на това той си е взел своето решение. Така че ние сме демократична организация, в която всеки един, който прецени какви са последиците от неговите действия, взимат своите решения. Вие тази снимка, нейното публикуване, как го оценявате? Не съм я видял снимката, честно да ви кажа. Беше ли вашето име на финала спрягано за здравен министър? Беше ли ви предлагано? То беше спрягано, не ми е предлагано. Аз от много отдавна обявих защо бих предпочел да бъда в парламента. Защото здравеопазването в България има нужда от кардинална промяна, от реформа, която може да се направи през парламента. Тя не може да се направи от изпълнителната власт. Изпълнителната власт единствено спазва правилата, които са определени от парламента. И затова ние трябва да реформираме тази система, за да може тя да работи много по-ефективно. Благодаря ви за този разговор, професор Асен Балтов от ГЕРБ и доктор Александър Симичиев от Демократична България. А вижте какво след.